Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot. Намираме се в Playground. Как се казваш? Иван Симеонов. Коя песен си избра? Wish You Were Here. И за кого ще бъде? Да поздравя ново момиче. Тя си знае. Тя си знае? Да. Какво ще пожелаеш? Да си дойде по-бързо. Откъде? Ами, откъдето е? Смисъл... Тайна. Да, тайна. Как се казва? Радостина. Радостина? А, добре, това не е тайна. Да. Добре, идвай си по-бързо, защото той те чака и не издържа. Тук само си... Их. Добре. Моля те. И аз. Идвай си заради него. Добре. Гледаш ли X-Factor? Ами, да. Имаш ли любимец? Богомил. Какво ще му пожелаеш? Ами, да спечели. Добре. Много ти благодаря и ти пожелавам приятно прекарване тук. Си. Чао. Hotspot.